Пробва. Вика, ти му отлани що? Отвори го, бе. Води от това. Крем. Лак, бе. Лако бе, лако. Лакирана. Та момъка се лактира, бе, дедо, бе. Дедо. Дай. Ай? Гледа мъж. Не само жени се лакира. На мъжете не. Видя нещо, я направих малко я свари. Той ще вземе лакира. Резах за една чорба до хлопача да направя утре. Това е баба. И другото Варно ще си да. Това младо прасе ма някаква главичка, що? много хубава главичка. Вчера като видях, викам това, като че ли се усещам, че го ям вече. Да. Зато бъдеш. Там по поводу приключите. Тия това тама. Има там на халя за пева още едно. Още е толкова хубаво. Толкова го пегаме. Те бяха бегали по мъците и панаси. Ние ще снимкаме ли днес? И готва през видео. Не, викам това няма да го накара, че вика, не го виж. Бабо, днеска събота ли е? Аз се разходвам. Почивен ден. Ма да може да окажа. И утре също. Искам днеска да си направя домашните. Махните просто след обед. Правили му учителя, не келе. Пазар. Отличничка е, бе. Това нашия, не беше обладил, беше да да стане. Айде. Видимо, един да се Няма ако стол. не... Вземи си, имаш стол. Треньора беше питал, ако Айде, донеси си го. не ти къде ми вали училището, да не ме карантен в. Сега ден го дома на пиня. Не е чисто са починика, ма. Има. Ема нема я. Я съм жив. Гледай. Дай. Благодаря. Айде, ела. Благодаря. Се забравям да купувам. А сега ще купам за Коледа. Оня ден тръгнах да купувам, той вика скъпи са и аз. Да. Бе един Лондон, това почва пръвата дължил Сандарския матч. Много се бъде информацията. Таман излезе от Сандарския нагоре, това е бала седи. Да. И тия деца, той тренира, не знам на кой е къл. И уния тръгнали нагоре пешки до големия рейс. Вика деdo Вирго. Още не е сигнал. Когато беше дошъл на големите рейсовци, ги беше много съм. Викам, еми, Той като рита... еми, ти там мога да знаеш ли? Му турат съда. Тия са така, Да стъпили кога светали си бе там, седи, викам, дедо така. Знае си, дома си знае, Иванов. Айде. Давай. Да приказваме ли, да приказваме ли? После от тези да Митко. Не, ще ме грабнат бабите лакира, немай. Само баба се лакира. Само бабите и малките момичета и лелките. Аз съм макирана. Виждаме. Виждаме да си маскирана. Как да лепиш муската? Не. Залепиш устата трябва, далеко. Нещо да се дедо, сега не мруй. За мен на това период, всеки си прави чак. Дедо не мръди. Имам всичко. Всичко е. Бабо, ти забави нещо. Аха. Зор за танци зор. И сега преди седмица в петък ходиме в младежкия дом. Сега са записали на народни танци. Там баба ми вече да карат, така ли беше леко представление имаха децата. Не може, колата отих чак от след работа горе на Горското. Последна вече. Къде не беше? Викам, мадам, ти оди, викам, аз ще дойда. Отде погледах там на себе принесли, викам, аз ще ода да скарам пак кучето. Викам, ние па бяха дели на център там на хата. И бяха снимали нещо. Досията и пари па дома, пари па, ама като дойде изморено от танци, да. Викам, Йонка,
Ти отиде дедо днес на танци. Не. Дедо госпожата беше кажала, че се е измокрила. Викам, аз видях мокра беше. Ти къде е срещна, вика дедо? Викам, там на площада беше измокрила назад. И аз вика така знам. Бабо, дайте устата. Остата. Баба яде. Баба сега се храни. После чебиш, баба. Почне. Ама ти сигурно, че станеш някоя фризьорка, някоя гримьор. Сигурно, сигурно. И нашата просърка тока беше маленка и на пресепулката фана се загребено за това и като поръсна и вика, до кой вика, тате, ти ме дадеш ли вика да пари да изкарам вика курс за фризьор. Колко сръка ти ти кара курсо и после след 20 дена вика, дедо, тате вика, чува да на семинара в Пловдив беше 3 дена. И за 80 лева беше купила глава. Не може без такова да прави прическа. Да, купим една такава машинка за стрижене, Филипс. За 100 лева си чекам, за 100 лева е там от Техномарт. И кажете ви, вика, сата да се признам, викам, вече на мен ти правиш една прическа. Стрижи мен, добре виката. Лека по лека по всичко, що да правя? Да, няма грешка. Да не си, сега, това ми си миша, наред.